And your arrival was Здравейте, Маши! Да. Започваме с Sea of Thieves. Цъкнахме обаче и директно ви приветствам в новия епизод. As you may know, the order offers bounties for the skulls of those undead wretches that roam the Sea of Thieves. Yet even I am not permitted to send pirates in pursuit of a skeleton lord, for that would be sending them to oblivion. In life, Briggsy was a flamboyant adventurer who thrived on danger and excitement. How could she not seek out the fabled shores of gold? But now, she has been consumed by evil's thrall, and is a fearsome foe to all she encounters. And yet, if the whispers on the wind are true, you have already claimed the Shroud Breaker. Perhaps there is a chance you might prevail. Very well. These papers hold fragments of memories from those who pledge allegiance to the Skeleton Lord. If you can decipher their meanings, they may lead you to artifacts, relics of Briggsy's life. Bring all that you find to me, and I will shine a light into the darkness that awaits you. Go now. I must prepare the ritual ready for your return. Така. Машини, добре дошли вече официално в четвъртия епизод на Sea of Thieves. Тук сме с Тишозавъра, ето го и него. Здравейте. И продължаваме с приключенията. Сега сме реално с второто приключение. This book will guide you towards a pair of ancient relics. Значи трябва да намериме няколко древни реликви, които са били на Briggsy. Mm-hmm. Като има и някои такива, които ги пазят. Хрониките на забравените животи. Така, чувам котката. Тип, аз показвам котка на живо, ти показваш котка в играта. Within these pages I shall be demonstrating how best to transcribe the memories we obtain from bounty skills. As an example of the order newest. Е, така, чак, не мърде. Е, така. Аз се гледам. Remember, while the recollections themselves may be confused, it is vital that the information we divine from them is accurate. The order of souls thrives upon its reputation. The memories of Captain Marost. Него започваме. The Skeleton Alliance of the Hellbound Dove. Така, her treasures, значи това е тя, са заровени and we have the key, имаме така. Чакайте, че говоря на българ английски. We sail away to find an island where it can be, it can hide safely. Така може би изглежда острова. Where do we hide it? Keep it searching, looking, така, in the eastern ancient isles is a good place. To keep it. Добре, дай да намерим първо острова. Това острова ли е на картинката? Ако искаш да ти разкажа главната идея на... Добре, разкажи ми. Айде. Смели информация. Отиваме към кораба. По-скоро две притежания на капитан. Молбата ми е аз да карам кораба този път. Така помолиха зрителите. Добре. Ние изпълняваме. Естествено след като намерим посока. Тъй като въпреки, че ти предните епизоди го насочваш, защото знаеш директно на къде отиваме, аз се търсих. Може това малко да ни забави, но аз ще съм. Сега ще е по-трудно, тъй като локациите вече не са споменати с имена, а с картинки. Да, това като някаква риба ми се стори. Трябва да намерим два предмета притежание на капитан Briggsy, които са заключени в съндък. Трябва да намерим съндъка, който е бил държан от един от капитаните, който е бил в съюз с капитан Briggsy. А друг такъв капитан държи ключа. И те са някъде са ги скрили. И ние трябва да ги намерим. Два ключа и честа. След като отключим честа, вземаме предметите и ги носим тук. И след това ще разбереш какво става. Добре.
Така, имаме за първи, за ключа, имаме единствения, също имаме два хинта, че тъй като ако малко зум аутнеш, виждаш, че островите са по групи. Първата група, която ни трябва е Ancient Isles. Трябва да... Острова, който търсиме в източната част. Но не знаем кой е. За да разберем кой е, трябва да се ориентираме по картинката. Това не ти ли прилича на някаква рибена кост? Малко картинката. Не съм сигурен кой е острова, но отиваме в нея посока. Острова е голям. Не е маничък, така че... Направо потегнаме. Добре, ти потегляш, така ли? Да. Аз разглеждам картата. Ти си хващай на кормилото, аз ще... Давам насоки само. Добре, добре. Казвай в по-посока тогава. Вечерен, отново сме пирати. Много яко, много яко. На изток. Привет, даваме. Между другото, на всички машини. На изток. Да. Така, аз като гледам... най-вероятно ми се струва, че е Devil's Reach. Той е най-източния голям остров. Най-вероятно... Най-вероятно сме е там, така ли? Да. Тъй като там има и водопад, който го има на... Картинката. И така ми се струва, че има такъв. Така че заминаваме на там. В права посока сме. Да. Директно. Изправям това. А, чакай бе, къде е това? А, така. Цигарица. Ще посеп... Платната. Чакай да взема колката. Време е за сражение. Така ли стана? Знаеш ли, когато... Ако искаш да се биеш с Мегалодон, дигаш платната... А, и почваме да се пръстваме. Стреляш, за да знаеш, че няма да избяга. Къде е той? Охо. Ако го целя по... гащите става ли? Давай. Това ще е уредията. Чакай, чакай, чакай. Чак. Ако имаш гюлета. Сега ще взема. Чакай, че нещо... Той минава от другата страна. Значи някъде отиде надалеч, а? Ов пак ли не съм го заредил? Не съм се. Той вече е от другата страна. Чакай, чакай. От другата страна. Сега зареждам това. Нищо да е, сега ще го направим. Сега ще го чакам. Чакай, че не го виждам. По перката се ориентирани. Но аз няма виждах го сега. Пак излезна от това. Ти си по-нависок. Е, сега започва да удря тя. Така, чакай се. А, що не мога надолу? Много само. Ето хитна я. Добре, хилай пак от другата страна. Е, така ще обикаля. Чакай да видим се. Свалям го това максимално надолу. Оп, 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 дигаме тук. Сваляме. Аааа, но... Това ще го зареда. Добре, айде ти ще държиш лявата страна, ще държа дясната. Добре. Добре, чак тогава обръщам. Три хита. Сега си ти. Чакай го. Така. Айде, ще малко другаче. Давай в рейнж ти е. Ама,
нали трябва да го виждам? Ама по перката се ориентирай. Ама аз се виждам чак в последствие. Да, от тази страна. Ти как го стреляш, сега като не се вижда? Аз предполагам къде е. Съм горе-долу и знам темпото. Добре, един хит успя да я дам. На около 10 на хита и пада. Оф, пак не съм заредил. Давай. Целих ли го? Не бях. Това беше много далече, нищо подготвено. Давай. Ах, тялото ще го отинеш. Какво става тук? Поемаме за малко. Добре, скри се. Така. Е, сега се връщам. Северти се. Тя направо влезе в кораба. Направо пръснахме. Чакай, не мога да се движа аз. Малко има глич, като... Вижте какво убихме, бе, брате, ама, бе. Ома гъ. Като това нещо да правим. Ома гъ. Ти ще не ме изоставиш само. Моля да вземе някакво... А, има, ето го месото. Сега ще дропне... То, какво месо? То е дропнал 1500 неща. Чай да вземе с тия. Или го издърпнем. Майко, майко къде ме изстреля? Няма да го прави. Бате, виж какво око има то. Добре, изчезна. Мале, какво беше това, бе, бате, ние направо бихме. Те са няколко... Има ли, искаш да кажеш, че има по-големи? Не, не, те са различни цветове, обаче има един ултра рейър вид, който се пада изключително рядко. Което е чисто бяла. Чай, какво става? Ай, ти стреля, аз ще вземам от куката. Добре. Аз съм оцелен нищо. До 3-4 дни ще оцелен нищо. Малко по-нависоко стреляш. И то, защото постоянно се е такова всичко. О, няма място за това месо. Това да го изфърля? Това е мегалодонско. Бе, дай да пекни, бе. Чакай. Но няма място за него. Чакай да пекнем мегалодонско, бе, бе. Добре, скъп крейт. Добре, са 5K дроп на някъде, защото повече. Оп, каманиче. Цигари цак, вземи това. Цигари цигари. Цигари цигари. Дай мръве! Мале, как ще ям, бате, е мегалодонско! Най-слабото изстрелване. Още по-слабо. Не, не, така. Още едно месо. Чакай. Айде, дай мръве, геда! Взимай това. Още едно парче. И остана май само едно месо. Има ли друго нещо? Май не, това. Май не. Добре, потегляме, дигаме плотнат. Добре. Аз ще фърля едно месо. Завъртам само на изток, след това ти си поемаш. Добре. Дрова. Мале, виж го, бе, бати. Виж какъв бабаче, бе.
Добре. Аз ще изпека месото тогава. No thanks, готвача. Батенце, видя ли го какво беше? Аз съм чел и само съм гледал някакви... Аз и в предния епизод май ти бях казал. Бяха показали някъде като макет, колко реално е изглеждало ченето на мегалодона и реално колко е в момента на най-голямата акула ченето. И той е направо нищо сравнение с мегалодона. Къде да видиш един бабач също. Да. Супер. Майко, това сега го лови ли? Не, по-рано като те чаках ловяха риба. Мерси. Готова, изпечена. Изпечена ли? Да. И ще я хапнеш? Не, имам още две риби. Ако искаш да качваме горе, аз ще... Ти ще навигираш. А, че си ударих носа в това. Добре. На изток перкаме са. Ама ти си изял сурово месо. Еми явно не е било изпечено, значи. Еми то става кафеникаво такова. Чакай се. Слагай, аз ще го наглеждам. А така... Лъжи, повърнах в яденето. Отвратителен човек съм аз. Що правиш така сега? Така... Devil's Reach. И още направо и после малко надясно. Това не сме пирати иначе. Гендов, добър вечер. Добър вечер на всички други, които идват на нашето вечерно пиратско пътешествие. Поредното приключение в света на Sea of Thieves. Сега да видя кога ще завиваме. Още малко. А, имаме още. Може малко да откривнем. Кот, си искаш да си направим мастер шеф. Какво ще го? Ами... Мегалодонски стек. С канапе от нахут. Добре. Сос от гъби. Ти от пират ставаш готвач ли? Какво се случва? Сменяме професията. Много ясно. Много ясно. Тук много завих. Трябва леко да върна. Ще се забием в този остров. И така, цък, цък, цък. Цага ли цугира? Е, така ще стане. Че не погледна. Ти готвиш ли? Да, ще ти е готово. Добре, аз съм се качил тук на високо да подишам въздух. Че от толкова повръщане ми стана лошо. Тук махаме на пиратата. Ето това. А ние там отиваме. Тигиди, тагиди, тагиди. Вуп. Аз сме долу. Я, идеално. Задминаваме мултиния рок. Отиваме леко на дясно. Съм леко. За да пристигнем точно. Виждате ли го остров? Черепа. Ти ги прибрали? Два крейта и два... О, те тук ли се нареждат? Или просто ти тук си ги прибрал? А премести ги за... Не, отпаднат други пирати и да стане фатално. Да трябва да се обаждаме в полицията. Тук имаше, да, някакви... Добре, дай да отидем към южната част на острова. Там е
На там това съм това е острия бряг. Багаме той. Тоест ясно. Да, мен там се не тръгне. Даже ме малко прекалих. Ма нищо по-така, по-добре. Мисля, че е това, не съм на 100% сигурен. Съм ще видим, сега дърпаме това. О, даже дигам статуя подводна има пред нас. Само обаче тя е от гадните. Дето се чупят много трудно. Цак. Ей, да го паркирах като крала. Добре, мале, виж, точно преди да се докоснем. Професионализъм. Му се ако да това е острова, който търсим, трябва да има... скелет на... смисъл, скелетски като там. Дай да експлорнем на бързо острова. Чакай, нещо ми болят краката, не мога да се движи. А, ще чупи ли ги? Не, не знам. Чай да поплуваме малко, топа не мога и да потъна. Ти си изчупил капачките. Гледай, много бавно, мала мръна. Така, какво пише в книгата? Ами няма конкретна на... но къде на острова е, просто трябва да експорнем. Ако има... ако това е... е са хода вече, крава. Ще срещнем... смисъл, ти ще видиш. Добре. Тук намерих някакво писмо в бутилка. Да, аз не ти разказах предишен път за цяло. Mm-hmm. От тук даже някакъв черен дроп. Добре, айде експорнем. Ти къде отивам, Жил? Горе се качих. А, това какво е? О, тук има череп. Че да го фърля там към кола? Да, аз нали не го намерих. Дропно. Там се за... да, тука е, тука е, тука е. Добре. Ела горе. Извън. Стрелвам се да се ориентираш по звука къде съм. Тук има някакви прасета. Пълно е с прасета, брат. Това ли капитан трябва да го пръсне? Да. Чакай! Ела тука! Ела тука да кълцам! Знаете ли, че ние сме сготвили мегалодонско? Добре, легам си. Ти го убива в храстите, бе. Ето го. Ключа, който ми прилича на рибена кост. Заповядай. Ти ще си пазителя на ключа. Добре, много еротични. И готови сме к цяло тука, отиваме за честа да търсим. А е? Така, мисля, втория остров. Where the Eastern Ancient Isle. In the Eastern Ancient Isles is a good place. Е, това е тука. А, ние сме тук. Това е за ключа. Стей, така. Отиди на другия журнал. То не е журнал, не ко се води.
The Memories. Да, the sail with her special chest in the southern ancient isles. We look for an island to keep it. Looks like want to hide it. Past the big island we sails. Best to find a littler one. Find това е по-лесно. Ами гледай където е текста Find a place to bury the chest. Картинката на острова. Трябва да се ориентираме. Еми че отиваме при картата. Чай, че се пребия тук. Не искам да чупя никакви крака. Тия крака да не са за един ден, брат. Добре. Чакай. Леко. Добре. Важното, че сме живи. Тук има някаква жена, бе. Аз мисля, че това си ти. Коя е тая Марта, бе? Тя живее тука. Марта, ти ли си, бе? Добре, бе. Няма да казваме никакво. Идвам. Дропнах ключа ли? Той като се го прибера, не седи ли седи в мене? Чай сега ще видим. Виж, че е в мене. Мисля, аз лично съм вадил. Пепи, здрасти. Кой стреля? Някой стреля ли? Един нахален бот на върха на острова. Чакай, бе, тише. Не бе, не, няма да избягам. Само да завърта кораба и аз. Защото аз те преследвам. Я ела тук. Я го пресня, аз тук ще дойда да оправя дупта. Той не мисля. Ей, нямаме такова мале, тук стана лудница. Така. Оправя. Трай. О, хитна го. Браво. Така, чакайте се. Умря. Добре. Ах, тая кадина. Добре. Дигам пак косата. Всъщност я... Айде да разгледаме мапа, къде трябва да ходим. Аз ще оправя, ще скарам водата. То няма вода, май, бе. Ако има още, значи се пълним. Има ли вода още? Добре, всичко. Аз... Готова. Добре, чакай да изпека едно змийско. Знаеш аз каква работа ще свърша докато... Я вие картинката... Това е като някакво ю обвърнато и има някаква скала срещу нея. А не имахме ли някаква посока? Това е южните... части. И да не е към това Thieves Heaven. Към средата. Ма то пише, че е по-малък остров. А то е... А, е тогава сме е тук, бе, може би. The Crow's Nest. Също се не знам и аз. Има някаква дупка и срещу дупката има скала. Май не е това. Ти с какво се биеш, бе? Какво се случва? Чипе статуята. Това статуя? Ако я щупим, дава червен кристал.
Аз не видях статуя. Ето я, свети червено в лъвтата. Тя е най-трудната за чупене. Ще е някаква мъничка. Котката обаче изобщо ни пук, че стреляме с някакви гюлет. Тук гърмат някакви свинщини, да не, тя изобщо ни пук. Добре, чакай. Още... Така... Аз колко трябва да изхъбя... Я да видим пак. Значи, по-скоро е някакво друго място. Find the place. Scary Kelly go to. Това ми мяза, ама май не е това. Ох, няма смисъл. Трябва 15 минути да я стрелям. Трябва ли ти помощ, Коц? Да. Това ми прилича Flames End. Не съм сигурен обаче. А и то не е, то е по-скоро на изток от тук, а не е на юг. А и то тук на юг нямаме. Нямаме много избор. Наляво, наляво дай. А, Booty Isle. Това ли е скупите? Не, това не е. Аз не мисля, че е това. Трябва да е нещо... А това ти е схил, ма не. Натясно, не, това е много голямо. Ето Multi Near Rock. Е, това поможе да е, да. Да ходим там да видим. И то от лявата част се вижда. В смисъл, от лявата част е погледнато. Той идеят... Ако... Чай да видим книгата. Погледнеш, трябва да виждаш някаква скала и да имаш някакво U. Да, да видим. Тук имаш U. Маск. Тук имаш и отдясно и храсти, тук не се виждат храсти. Е, чак едно към едно. Гледай формата на острова. Бе, да ти кажа на мен това ми прилича. Камъните са добра опорна точка. Ето, виждаш ли, в предната част има един голям камък и един по-дребен. И да, и разно това. Ето ти тука. Така е. Един цял и един на две части, виждаш ли му? Да, да, така съм съгласен. Добре, идем на там. Точно до него. Трябва да обърнем на запад. Дигаме платната. Хайде, капитан. Така... А, чакай, тя котвата е била дигната. Върти на уест, бързо, че ще се забием. То не има и пак ще се забием. И не. Сега ще видим. Дигам платното, за да... Може леко да го уберем. Няма, няма, няма. Всичко е перфект. Браво. Чукай леко. Връщаме. Така, и сега тръгваме на запад. И да видим какво стана с змийското. Той е изгорял. Е, нищо е. И ще е изгоряло змийско. Как? Казах, че исках да го изхвърля и го взял. Ето ти да дегустираш сямка. Чакай. Що не мога? Някой пише не половинка. Ад, добре. А. Половинка с тямка искаш ли? Да. Взех ли я? Какво стана, бе, бат? Да. Нещо ми премигна. Замая, замая. Леле, чак, че тръгна да ям суровата риба. Е, ти е... Не, тя не е сурова. Не, аз взял другата, тази дет ми даде по-рано.
Чай, че котката взех. Какво се стана, бе? Котката няма да я яде. Чак сега, как мога да... Като цъкна на храната, как мога да сменя? Това, което имам. Натисни тап, да избереш конкретна храна. Ааа, е, това ме интересуваш. Така. Ама това е Sunny Splash Tail, а тук има от мегалодонското. Което не е изготвено. Кот си, аз ми котката. Така да, един трик да видиш. Отиди в предната част на оръдието. Тука да дойде? На оръдието, на оръдието. Тука? Да. Е? Служи я вътре. Защо бе? Служи я. И сега стреляй. И какво ще стане? Не искам да таковаме котката. Не ли ще се появи тук пак? Да, да. Ти не искаш, не може да се отървеш с нея. Не искам да как... Освен ако ние прибереш. Ей, виж какви облачета, някакъв кораб. Кой ми вика тук, бе? Айде. Нашите приятели ни чакат. Сега ще ги пръсне. Това съм... Нямам патрони ли? Я ги доведи към брега. Я и думкай. Това май на мен не направи да нече чай го. Уоу, какво стана? Елате тука, бе. Ядо ти аз да... хапна малко риба. Прия съм гушна от чимшира. Той ми зерника се крие в храстите. Чекай, чекай, чекай. Дръпни се. Айде! Така... Котката виж къде не стои. Така, обаче... Ние тук имаме... На следващата страница има къде са заробили това. Така... Дали ще се ориентираш? Трябва ни до някакъв камък. Аз виждам един двоен камък. Обаче да видим дали е тоя. Чакай се. Тук има някакво дълго право. Двойния камък. Не, не се вижда така. А, тук има някакъв крейт. Торич крейт. Добре. Това направо да копая ли? Да, ако го намериш. Не знам, така ми ще стоя тук. Но аз винаги съм много собствен. Я чакай да видя пак. Алото има и череп. Палмичка. Двоен камък и на там още една палмичка. Ама тук има и още един камък, който тук липсва. Значи може би не е това така. А тук... Тук имаме storage crate. Взимам си банани и си ям. Добре, я да погледна от тази страна. То знаеш, че май бил там, където сме били и ние. Възможно. Ча да. Аз си прибирам черепите. Там на тебе да робиш. Добре.
Чек сега, двоен камък и палмичка. Така. Тука по-бива да е. Ей, тук при мен. Я. Или по-назад. Тук е според мен. Може би е тук тогава. Тук сме много близко вече. Ела при нас. Мисля, че е тук. Ти го намеря? Да ми предполагам. Тук пред този камък. Я чакай ми. Картинката. Ой, да, и тук изглежда доста правдоподобно. Да, рече от камък. Към мене е ела. Оп! Цакъра, цакъра. Къде поставите ключа? Еми не знам. Нямаме го. Ти нали беше преди малко с него? Мислиш, че си го прибрал. Еми да, но как мога да проверя? Ама не, той не влиза в инвентара, той си е предмет. Трябва да го държа в ръката ли? Е, начин на, да на предния остров. Иди, айде ще го издирваме сега. Да. Ще търсим ключ. не влиза в инвентара като храната, ами си е... Да, аз мисля, че се прибира. Нормален айтем. Добре. Добре, че поне острова е до нас. Да. Сега ще го намерим, аз взех там едно-две неща, ще ги познаем. Чекай. Пръщаме се. Така, на уест. Ало тя. А ти защо? Добре. Ма не, наистина Devil Street бяхме. Там го... Не можем да отворим честа без куча. Да бе, ама... А, да. Аз се обърка. Айде да видим косето къде го е дропнал. Сега ще го измислим. А, ето го бе, ето го. Ти не си го вземал. За да го дропнеш. Ти не си го вземал. Е, не бе, уж го взех, ама явно след това нещо съм взел веднага. Нищо. Важното е, че ключът е тук. Чакай сега, ще слезна по нормалния път да не щупя крак. Ето, аз доколкото знам, дори да паднеш от високо, ти ако не умреш, айтема не го дропваш. Ма ти май си скролнал айтемите или не знам. Нещо отворих май, не знам и аз. Аз мисля, че се прибира. Или натиснах хикс, да, ето. Сега виждам, ето това съм направил. Аз натиснах хикс с идеята да го прибера. Айде обратно сега на кораба. Много яко така. Направо отключвай честа. Чай, че нещо свети на дъното. Викам, той пак ли го дропна? Но видях, че го държиш в ръка. В ръката ми е? Чакай сега, къде е чест?
После ще правим ли ключар? А, ето го чест. Ма не, това е някакъв друг чест. Ето то ти чест го. А, защото очаквах да ми поиска нещо по-специално. Така, какво сега трябва да ги занесеме при жената? Да, Wonder Outpost. Ти си го маркирал вече. Тръгваме. Не помня. Дай ми псок само. А, добре. А, псоката е Northwest. Добре, и кораба е твой. Как върви? Добре, след малко ще свиваме. Малко на запад. Ти ще дава да карам, бе. Чакай, че понавих си, хващам кормилото и да. Малко вляво трябва да. Малко на запад. Много е заребяващо. А и това дето загубихме, това също си е... Беше яко фан. Да се върнем да го търсим. Не, много ми допада. А, не, тук сме прекалили малко. Чет. Той без това има някаква скала. Така, ето тук. Изправям. Да видим. Така ми изглежда добре. После леко ще кривим. Да минем през рок. Време се идва забивам. По-интересната част на Толтела. Така ли? Горе-долу нещо на половината сме, може би малко повече половината. Помниш ли какво ти казах в края на предишния път? Не. Че какво ще има? Ще имаме босс файт. А, верно бе, верно че каза. Какво завъртя ли малко това? Да. И аз си извадя пред нас. Давай сега точно напред. Извади някакъв музикален инструмент. Добре. Чакай, нямам. Как да преди имах тук китари работи, сега що ги нямам? Q и след това... А, мор, да, добре. Избери си един от... Забелязваш как свириш като си сам, нали? Давай заедно. Не чай да избира друго. Велиславчо, тук свириме за тебе, брато. Поздрав за Велиславчо. Мале, как минахме тук и тази скала. Сега да станцувам един танц. Чакай, свири, свири. Не, чакай. С въдица няма стане. Чакай с банджо. Айде ти ще пирати сме! Дай му! Добре, чакай я да видя само дали сме в правилната посока, че тук. Трябва да отидем малко на... На Норт. Ти се разсвири нещо?
Да, натъпана. Чувам, чак. Така, я да видим посоката. Добре, идеални сме. Иначе, Велиславчо, мерси много за почерпката, брато. Той е на волана. Е, сега... Що? Пираме. Ами, тъй като е от другата страна, Кея. И трябва да... Кораба отива вляво. Давай. А, да. Къде избяга, коце? Искам да видя да къде да завиваме. Защо аз стримвам в тубата? Защото стримвам в Twitch още преди да си направя YouTube канал. Така. Чак, много се завъртяхме. Дай леко наляво. Коцо тук, ще шибна ли берега, я? Завивам. Е, сега тук трябва да опънеш това. Малко закъсня. Те това е. Ще ти даваме наказателни точки. Не тука. Защо не тук? Далече сме, айде миш. И как сме далече? Вземам чест. Еми... А, ти искаш там в дясно? Хайде две сме. Аз ще съм. Аз волан ли казах? Да, помощника. Знаеш, казва рук. Ти взе честно, нали да не забравя пак нещо? А, някой по-рано е бил тук. Тук има много къркане. Котката иска ли да кърка? Кай, давай айтем на мадам Оливия. Нещо друго? Другото. Нещо друго, затваряме това. Разгледай, матка. Погледай внимателно. Астор. Ще прави фокус, а? Tell no one what you are about to witness. There are some secrets that even we, the Order of Souls, are forbidden to share. By Recall's light and wisdom's might, the past shall point towards the future. Behold the true power of the Order of Souls. There are few left with the knowledge to create an artifact with such potential. Да видим се. Мацка, не се накъркаш тук са. Е, това е са смелост. Ясно. Уууу! Дръж, здраво, дръж! Да го компас. Добре. Трябва да тръгваме. Чак само да се довърши приказката. Аха, добре. Death has made us only more formidable. Знаеш какво трябва да правим? Трябва да отидем там, където сочи компаса. Чакай са, ток... А, добре, компас е в мене. Всеки има по компас. Какво всеки? Всеки получава компас. Добре. Ще оправим... Това, той тишко гледаме в кораба, така че може би оправил, ако
Те чакаме, защото имаше една дупка, викам да не вземе да потъне. Да не потъне. Да, че не се ударихме. При паркирането. Добре. То аз направо с компаса и ще шофирам. Почвай. Ти си... Аз съм капитана днеска. Може би не най-добрия. Шофера. Може би не най-лошия. Но шофьора е с желание. Важното е желание да има всяко едно нещо машина. Всяко едно нещо. Има ли желание, има начин. Така е, така обръщаме. И сега изправяме. Я да видим. Цок! Те тавани е играта. Какво става, ти? Докато въртиш да виждаш посока. Моя компас е по-хубав обаче. И ще ти го продам този компас. Колко пари? 20 лева. Вземи този компас. 15. Не, няма. Мой си. А верно, какво става ако кораба потъне? Трябва да си купуваме нов кораб? Не, разпалваме се. Разпалваме се кораб. Рандом остров. А ти нали каза всъщност, че ние може да си апгрейдваме кораба, да си вземем по-голям? Колко струва един по-голям кораб? Сигурно е някакъв циф. Ето още в лобито. Тоест, какво ще рече това? Ами, като почваш лобито, като го правиш, си избираш за колко човека. Може да играят само двама в кораб за четирима. Но четирима не могат да играят кораб, за двама. А то кораб е за двама, така ли? Да. Тоест ние като дойде коняка или дидака, ще трябва да вземем по-голям кораб. Големия. А това ще ни струва ли нещо или не? Не. Защото аз се притеснявам, разбираш, и мога да не ми стигнат парите. Трябва да събереме пари тук. Да поискаме някакъв пиратски кредит. Пускаме donation goal за по-голям кораб. Е, тук Велиславчо влезна в закупуването. На по-големия кораб. Добре, тук само че трябва да минем. Дали ще мога да минем през това нещо по средата? Или има да, сух? Обаче трябва да се кара внимателно. Чакай само да видим. Да не ни проверяват за превишени промили. Морската полиция. Ние Рома не сме го спирали. Добре, бе, защо паднахме отгоре? Като падаш от високо, натисни последния момент F, за да се хванеш за стълбата. Така да... Аз се опитах сега да натиснеш, но не станеш. Да, можем да минем през това. Не е суша. Ами айде да видим, че успеете ли капитан Гащи да... Да ви прекарам. Да проверят, да. А мога ли да намаля това? Мога ли примерно да го сложа на някакво средно? Е така. Ами ти казваш... Казваш, дигаме път нас. Сваляме. Аз изпълнявам само. Остава тука, бе. Малко. Удри таз комрия. Димитър Вид, да вадим ли риба за теб, братко мой? Благодаря много за съба машина. Те ще искат да се бием или какво? Не, те си лутва там. Дай да им пратим много поздрави нещо, да ги черпиме някаква риба. Кажи им, ето, нашите пиратски риби за вас. Да ги видим, обаче ако решат да ни нападнат. Да, може да стане предварително. Някак да знаеш. Не мога да знаем предварително. Искам Омега 3. Ма веднага те замеряме с рибни киселини. Ето, сега вада рибите тук. Мегалодонско имам. Специално за теб. Сурово, да знаеш. Да не го... Само му го показвам да го тизна. Дай пълен напред тук. Кото се кормилото. Ще екстра сме. И гледай руля, пък аз ще държа пътната. Ма не се притеснявай, всичко е под контрол, тише. Къде ми е... къде е компаса? За как да се извада сега компаса? Ей така? Е. Да, добре. Спокойно. Така, тук може би... Не, нека виждам още направо. Ех, здрабаци, аз съм 100 кило, ще ми стигне за малко. Значи сме в една категория.
Значи, таман сме. Ти ще какво става? Наслаждавам се на гледката. Хапнеш ли да хапнеш компас? Е, аз мога и... Хубаво ли мириш? О, чудо. Чакай да ти покажа един специален гост на кораба. Че, че има някакво... Тя да мръдне малко фляво, има някакви скали пред нас. Трябва да внимаваме, разбира. Трябва да... Ех, каква е тази мемуна? Чакай, сега ще... Гримаса ти прави. Тя ми се прави на интересната. Как се казва? Цивра. Цивра, какво става, бе? Дете мое. Виж сега моето момиче. Трябва да сме внимателни капитани на кораби. Затова ще остава е тука. И ще видя уния скали, дето идват. С надеждата да не си щупя пак крака. Който трябва да въртим надясно. Ари, аз ще... Изчакай, изчакай, има скали отпред. Аз затова се качвам. А, имам... Става надясно. Само, че нещо притъмнява, лошо ми. Влизаме в бурята. Е, не в центъра, но... Малко ще са по-намокрим. Добре, тук сме идеално. Намокрим и маймуната. Да, да, Димитър, вид много е забавна игрицата, аз съм много благодарен на Тишо, че ме забърква с нея. Другата седмица, не знам нали до другата седмица, т.е. по-скоро до другия месец, колко още ще сме изиграли, но тогава ставаме трима със сигурност. А даже може и четирима, тъй като и Дидака иска да се включи към нас. Тук някакъв лут мога да издърпиш. Не, няма смисъл да спирам. Ние обаче влизаме там, където не трябва. Що? Ами, ако над нас си... Сега ще видиш. Трябва просто да бягаме, защото... Става някакво насиране? Ами, излизат NPC кораби и то... Два. Дали мисля да пробвам The Walking Dead Sentence Sinners? Мисля, даже съм си я купил. Тия с риба няма да... Сме галодон, няма да ги... О, нямам патрони ли? И аз си тръгвай, грозен. Чек. Попагава. Какво стана, бе? Аз лягам да спа малко. Лек, резко ми се додряма. Така, я да видим. Леко ще мръднем наляво. Елегантно. Така. Добре, гледай ка... Тук съм, тук съм, не се притеснявай. Не се притеснявай. Всичко е под контрол. Идеята е, че се спамват... кораби на три вълни. Като освен такива малки супчета, пускай галеони, които са хард. Като ги победиш всичките, ти дропи... Чая да пуснат лут, да се изпече. Чая да източиме тук водата. А, така... Сменяме ли посоката? Да. Мърдаме. Така... Добре, сега сме сравнително направо. Чая ви е рибата.
Димитър вича, се нахраним ли с мегалодонско? И на Тишо ще дадеме. Тримата ще го разделиме. Ще стане мозък. Не, утре няма да има трим. Цяла седмица, между другото, всеки ден имаше стримчета. Това не се е случило... Айде, да не казвам никога, защото може би някога се е случвало, но... Но като цяло се случва много, много рядко. Това ли е острова, бе? Ами ще разберем. Ако се завърти компаса към... Ако се завърти компаса. Да, ами това че... още се пече мегалодонското. Леко крива, но май... Не, до сега ще се завъртял. Да, по, още по. Най-вероятно е острова зад него. А, не бе, върт. Да, острова зад него. Я наби котва, всъщност... Сигурен ли си? Покажа една нова част от играта. Това са потънали кораби. Чай, че много забих, много забих. Могат да се намерят по летящите птици над тях. Къде сте? Идвай сега с мен. Айде. Уоооо. Има лут. Уоооо. Потънали кораби ли? Чакай бе. Чай, че мегалодонското ще изгори. Е, Сашо, до. Чай, че съм сложил... Забравих печката включена. Какво беше? Котлона. Забравих котлона включен. Бързо. Оу, ма той е станал мед, бе, бате, виж го, бе. Оу, усещаш ли някак? Оу, колко приятно мирише на мегалодонско. Чай да хапна малко. Айде, Димитре, това е за тебе и за Тишо. Прибирам го. Прибери си всичкия лут в, в, в бурятата, защото тук вътре има. Има много. Добре. Чест скарах, череп има, сигурно и камъчето има. Не, това не ми трябва. Чакай сега. Тук имаме гюлета. А храната си я държа в мене, нали? Не, всичко прехвърли вътре. А храната къде мога да я сложа тогава? Е долу в това. В... чакай сега. Тела на храна. Equipment chest, pet chest, clothing chest. О, има бомба тука. Vanity chest. Фуд барел ли бе, баци? Оу, ние имаме и две парчета. А ти сега ли да пръщи за храна такова? Да, сега разбирам. Така, чакай сега, идваме тук. Ти вече измъкна някакви работи, а? Ей, измъкнах таковата по обемните. Иначе влезе да видиш. Чакай, искам по-надолу да влез. Заклещи се, много съм дебел, много съм дебел, въртле. Мога ли да мина? О, има дупки, чая да подишам. О, вижте. Сега сме отдолу, под нашия кораб. Чай, защото сега ще се задуша. Ей, бе. Добре бе, само тука ли се влиза? По-надолу не мога ли да влезна? Той е на два етажа. Еми това питам, как да влезна на долния етаж? Еми има пролука. Ще е ми... А, е тук, да. Цигър, цагъра. Тук има един нар. Взех нара, има планки. Края Сашо умра. С нара в ръка умирам. Ще почне да ти пада кръвта, от това следиш. А, добре. Добре, добре. Всичко е наред. Всичко е наред. Няма да умра с нар в ръката. Чай за тебе. Чай да го изям тоя нар. Той има и готово, готвено мегалодонско вътре. Да, аз си го нося в джоба. Вие си носе така до хода до магазина и си носа мегалодонско. Добре, дай да видя още веднъж. Има ли нещо тук?
Я ти извади някакъв чай ли, бе? Да. Евкалиптов. Много ми хареса. О, той има и още по-нисък етаж. Ма да, нямам... Казва, че не е това. Са вътреш. Семен бана. Тук май имало нещо, ма ти си го извадил. Кво? Кула има. Каква кула? Сега ще се взема с нея. А, кула, аз чувам кула има. Чакай, защото сега ще се отдава с банан. Подводни гащи няма. Цак. Жив съм. Кой ще трябва? Ще да те захапя. Няма бе, тя е братовчет на Гошо и сме приятели. Аз съм се разбрал с кулите, само добро или нищо. Така, изяждаме един банан. И аз сега да видя... Какво стана с този компас? Трябва да завъртиме. Вземеш ли черепа отгоре, дето е, аз ще обера още някакви... Не са. Ще го взема, къде е този череп? Бегай. Цак. Взимаме до това. Хоп. И тук ли го съм? Черепове. Черепно ми е. А там светят някакви предни. Мале колко риба има вътре. Ще ви фана? Чува ми ги фана? Малко по-надолу. Малко по-надолу. Ей, много горе. Слава. Това защото си клати ми се едно горе. А той май няма, не може и да стигне това. Далече е. Ей, това беше доста близко. Да, май далече. Добре, махаме ли се от тук? Да, това е смисъл. Само ти покажа една нова риба. Покажи ми. А, какво е това? Някаква пиранья ли е това? Сън рекър. А ли знаеш, има едни такива риби със светлинка такава. Те да, дънни да. Риби. Ха, аз ме лезех. Къде ти? Е, в инвентара ти е. Така, че си звана? Кво е това? Това мърдър с чест, от къде се взема? Е, също от потъналия кораб. Да, да, но... Що беше тук отгоре? А ти искаш да ги вземе, ти е ли? Не, аз седи ня хванах само. Добре, върти ме. Ще трябва да имаме бос. Я ли колко риба има в инвентара готово? Не. Ще се зарадваш, като видиш. Рибено ли ще има? Прекалено. Все пак трябва да нахраним едно тенкс армия, баци. Не е лесно. Така, още малко и изправяме. Е, ще изжаскаме това. Завърти леко право. Това ли е кора? Ще изжаскаме. Добре. Добре сме. Е, тук сме напред. Там става някаква дискотека. Виж колко вида храна има още долу. Да, бе. Чай, че ти се хайпнал, мастер шеф. Цур. Верно имаме много, бе. Ма защо с толкова много, бе, бати? Еми, ти... всичко го намерихме в кораба долу. Добре, пътуваме. Здравей, Иван Кръстев. Супер сме. Може да убиете един мегалодон за мен. Ами ние убихме по-рано. Явно ти по-късно идваш, машинка.
Ето, няма как да си избереш дали да ти излезе. Той идва, да. Той избира нас, не ние не. Видиш, когато си мегалодон, си батчица. Много ме радва тази игричка. Много си супер игричката, брат. А нали ви казвам, също не знам, ти сега може би се включваш. Другата седмица, абе постепенно ще добавяме най-вероятно към круто и дидака и коняка. И става пълно еспирати. Май това е нашия остров, сега ще разбереме, де. Добър вечер, Дорки. Бандита офишал. Ето го, коняка е на 7 морета. Знам, той е готов. Той чака само покана. Май не е и то остров обаче. Защото не се завърта. Не, не, тук. Тук ли? Завърти се ти. Завърти се ти. Добре. Дай да пускаме тогава. Дай пускай котва. Аз дигам това платната. Котвата пусни, котвата. Правим го и това. Цъгърцак. Добре. Айде си изпущаваме. А, замисли нещо за хранене, защото... Тук някакви имам... неща свет. Аз имам мегалодонско. Много ли да взема за хранене? Ако искаш да се върна да пека? Не, не, не. Няма. Може чака толкова. Виж, има някакви светещи тук, черепи по земята, май. Препоръчвам ти да се вземеш помпа. Чакай, айде. Шон босове, мосове ще би. Аз не мога. Я пускаш после младия щупа. Чакай се. А папагал, шо не си го кръстил по някакъв начин? Примерно къци. Аз го бях кръстил гащи, ама то се е ресетнало. Не, слава. Някаква причина. Чакай сега. Къде са клоутинг? Къде бяха пистолетите? Ей тук. До картата. Да. Ползи взема помпата. Зареждаме я. Така. За ядене. Взимам си нар. Ай, ще съм на нар днеска. На нар и мегалодонско. Аз имам и помпа, и снайпер ли? Я гледай тук какво става, бе. Риби. Има банани. Ма не сме земали. На нарове сме, защото сме над нещата, разбираш. Още по-сериозни батчици. Така, вада компаса и тръгваме. Тук има някакви шишета. Айде, чувам... банката ни чака. Чувам как ни шепне. Това ли е капитан? Бригзи. Ела бе, Бригзи. Ще пръсне, брат. Капитан Бригзи. Тук падам в лианите. Има спешъл атаки. Той се телепортира и ще го убия с нар. Спешъл атаки. И само пръсваме главата. Спешъл пръсване. Ей, стрелах като изчезна сега. Това се телепортна. Не, тук е. Кръсто изчезна. Просто си легна. Айде, пръц. Аз това си го взех вместо помпата, си я взех вместо... Не, да не го дропиш. Така ли става? Капа едно, две, три. Абе, да не би нещо да стана с този череп. Айде си ходи. Сега отиваме при жената да ни направи фокус ли? И приключваме. Изи. Ти така го казваш, биеме бос, аз очаквах тук да се накаме. Ами аз помня, че имаше един друг бос, обаче той беше доста по-хард, обаче явно не на този тел.
Ще стигнем. Няколко от файта. Това е първи. Айде остави черепа, отиваме да чупим статуята. Чай остава черепа да не го изгубим. Готов ли си? Да. Поемай въздух и скачай във водата с мен. Ай. Води. Следвай звука и светлинката, зелената. Добре, там има и други, и, да, и други светлинки има. Зелената, по-голема. Има и червени и още... А! В остава, тиши! Налагай. И не забравяй да си поемаш, въздух след малко. О, аз си. Чакай. Няма да си поемаш. Поне една минута да стигнеш. Може би от удара беше това. Ето, близо... Като си близо до статуята да ти бие демидж. Иначе щеше да е too easy. Знаеш какво ще дропне, като е щупен? Гащи? Да, зелени гащи. Виждам. Ооо. Предпръсване ще убия снар. Ооо. Какво изплува горе? Чакай. Аз ще добива това червеното, което е. А да, още една статуя. Добре, ама за нея. Ооо. Камъч. Адската. Схоме ли ще вземе и тази другата? Ами тя трудно се чупи, ама нищо не губим. Да, искаш. Аз ще презареда и ще дойде. Ще схабим всички гюлета. Не е проблем. Само трябва да презареда. Е, ние ще мръднем кораба, да я стреляме с орудието. Така ли мислиш? Червената е много здрава. Ма какво, червен камък ли ще е? Да. Зелената дава, в смисъл зеления камък е 1500 голд, червения е 2000. Върнах се шпагата. Шпагата! Ти же я виждаш ли отдолу? А, аз по-отдолу, отгоре. Смай трябва да се отдалеча малко повече. Че тя е под вода. Именно! А това тука? Че, защото сега не ми светка. По-рано ми светка ще червено. Така мога ли си уид да взема за рафт? Чай зли. Доколко ще стрима? След малко приключваме. Да свършим с това приключение. Час, то стана 5 часа и половина стрим. Шш! Гошо! И то двойна! Ела тука, ще яма куско! Ела тука! Гладен съм! На едно кръв, брат. Добре стана. Фул сме, чакай да хапна нещо. От мегалодонското. Айде, нарчиш пак. Идеш до статуята да видя къде е горе-долу, че тук не се вижда. Какво казваш? Да отидеш до статуята, да видя къде си, за да знам къде я стрелям. Но чакай, че аз не я виждам сега. Е, до брега е. До камъка някъде. Ти имам. А, ето я, да. Видях. Чакай, сега ти имам там. Виждаш ме, да? Въртях кораба.
И що бе, там май можеш да стреляш? Да, ма няма много добра видимост. То много прецизно става с... скоро да се... пами. Виолета. Скоро. Виждаш ли къде са? Да, имаш... Ой, Гошо пак идва. Ела бе, момче. Ела тука. Не дей да хапеш баща си. Идвам аз да презареда. Се, нали, стрима ще бъде в YouTube, че аз дойдох по-късно. В YouTube няма да има стрим, но ще кача записа от стрима в YouTube. Така че си в Тивс ще има утре. Като не се вижда... Аз ще няма... Знаеш какво? Слоих една кула да се пече. Фрелено око. Казвам ти го и ти си приснателта също. Ще пробвам да читна леко. Тук има една вазичка. Ще взема и ще дропна над статуята. За да имам бикън. Аз си я бия. Да, но за да... Ще трябва да я бием от цял ден. Половин час това да я биеш, то паше е безуспешно. Смятай. Е много оцелената. Тя по принцип тази си сега... Ооо, архивчик, какво става, бац? Ето, ние верно, че имаме една бомба. С бомба ще стане? Ами една няма да стигне, но... Поне ще и дадем... Уоо... По принцип, 4-5 бомби трябва за да... Истина, да се счупи. Смятай, бат. Тя какво ще даде тази статуя? Е червен камък. А той колко пари е? 2000. Защо за толкова малко пари? Ние сме сериозни хора. Ние ще видим дали ще успеем. Ти ще мога да стрелам. Да, чакай да се махна, не ме изривявай. Чакай да видя. Чакай, че се чува акулското. Браво, бе. Ма аз не мога, разбираш, аз ако не готвя нещо, не става. Ето имам и за армията хапване. Стрелям. Ууу, стана дискотека. Нямам повече такова, чакай да заредя. О, ние имам само 10 точно. Маше, оставим. Не знам, правим ли демидж? Това, че, нали... Правим и демидж, обаче ако за някакво късно време, ако не и правиш демидж, тя се хилва. А, е абсурд, значи. С това са гадни за... за чупене конкретно. Значи, ако даваш 20 000 голд или 40 000, да я блъскаме тук цяла вечер. Ама, така... Добре, ай, потегляме. Губим време само. Ай, вдигаме ги бензите! Кажа каква екстра има. Та дойде ли? Не. Качваме се на кораба. Тиваме да завършваме това тема. Като е на открито, по-лесно се изчупне. Къде е Plunder Outpost-а? Казвай къде отиваме. Чакай.
капитане. Плъндър аутпост. Там ли само може? Да. Не чакай, не знам къде. О, той също с компаса ни показва. Така ли? Да. Сега обърна внимание. Видиш ли? На капитана Маймо се доспа. Да. Давай. Леко, алео. Netflix пускат Cuphead анимация. Това между другото го видях някъде и аз. Ще е яко. Оооо, Еленко ни хостна. Аз не го познавам този стример. Но благодаря много за хоста. Добре дошли на всички. Играеме си в Thieves, но не за много дълго. Показваш ти ще? Викам поздрави и му пращам. Поздрави, поздрави на Еленко. Мерси много за хоста. Та... Да, подсъкваме Sea of Thieves, но вече сме на края на приключението ни. Ето, искаха Мегалодон, имаме Мегалодон. Подгони ли ни пак? Обаче няма музика при мен. Не, ти искаш, ако искаш да почне да свиря, тук и да танцува. Ама ние нямаме гюлета. Да, да. Да, да си бягаме. О, бърна се. Дай пак. Добър хит, наистина. Ти ще убиеца на Мегалодон или бе, брат? То не ми дава да... Той къде замина сега? Изчезна на някъде. Ей го е там, е. Почи се. Тръгва си, май. Или, или се завърта, не съм сигурен. Той ще ни настигне. Тръгваме. Да не губим повече време. Че само тук е леко. Наляво. Здравейте, здравейте. Код ще има ли Outlast 3? Ми, сигурно ще има, но първо ще има Outlast Trials. Къде съм купил лампата зад мен? Оуф, не съм сигурен. Говориш за лава лампата. Google ни лава лампи и ще намериш. Приятен стрим и прати поздрави на Тишето. Тише и ти имаш поздрави от Еленко. Мерси, братле, мерси още не може за хост. Май трябва да мръднем леко надясно. Да не се удариме в този остров. Оп. Леко и после ще завинем. Хора на Outpost-а имат кръсна чест. Какво казваш? Има хора на Outpost-а. И си носят чест. Май. Това добре ли е или не е добре? Не е добре за тея, ако са там още. Защото ще ти да им го взема. Крадеца ли? Тишо крадец. Ню тюн. Добре? Добре, добре, добре. Правилната посока са. Да. Да, Сенов супер сме. Значи игрицата по принцип е 40 евро. След няколко дни, след една седмица примерно, ще излезне и в Steam. По принцип за момента е в Microsoft само Store. Хоча, забиваме се. Но можете и да я игра... Няма ли да... Няма ли да спираме тук? Не! Това не е аут... Това е аут после, коце. На мен такова ми замяза. Тук се продава риба. Няма да купуваме риба. Имаме толкова много риба. Не, няма да е без пари. В Steam отново ще е платена, но можете да и да играете и с Xbox Game Pass. Както примерно играя аз.
сигурно ще е от рода на 30-40 евро. Да, да, пак ще е толкова. А, не вярвам да е пак ни подкарват. Наши познати. Чакай се. Тука някакви бури-мури. Ти следи... Аз гледам път. Това ще... Наблюдавам. Ти оправи ли отдолу? Да, да, да. Еее, поста тука, бе! А, изроде! Кой стреля тука? Ще ги пръсна. А, ние сме се забили в тя. Не сме се забили, бе, ние си пътуваме. Знаеш какво ще направя? Еее, сериозно ли? Ще аз се кача на кораба. Тук станаха много кораби, бе, бе. Ние сега ние ще се забием в тия. Oh, shit! Не сменя и курса. Да поправям, няма да сменя курса. Гляйте как, как те снайпат. Чакай, нямам дърва. Къде са пробойните? Леле, ужас. Това влязохме в един много гаден стан. О, те ме пребиват тук. Рошев ни хоства. Добър вечер на всички зрители от стрима на Рошев. Потъваме, пребиват ни. Пиратско ми е, братя мой! Боже, мерси за хора. Излизам. Остава, бе, тише, не мога да смогна тук. Тук да галеоните ни правят на нищо. Аз не мога да смогна с тия дупки. Аз... Привет на всички зрители от стрима на Рошев. Пи, махай вода. Чакай, чакай. Си лягаме. Чакай, също е, бе. Майко, те два кораба, човек. А ние не мога... Ние трябва да завъртим това. Хора са нас. Ооо, аз излетях. От кораба. Идвам! Ааа, мизерниците ни стрелят. Да бе, той е някаква лудница. Той е нова година тука. Чакай. Чакай, че то стана Багдад. Само да знаеш, че три кораба ни спамят. Няма проблеми, тук е нова година. Вода. Пробваме да сигнал мащата, ти помпи вода. Помпя. Помпацио, водацио, защото е, ситуацията е губе контрол. Айде! Водата е изпомпана, тише. Сухо е, ново. Но не за дълго. Чакай. Добре, без! Чакай. И... Идвам да поправям. Цак, още. Има ли още дупки? Има. Не, Амиргантос! Чакай! Няма да стане с... Не, то не може да направим нищо, човек. Тренера. Може да крещиме, като малки деца. То, тук толкова дупки има, че аз не мога да смогна да излея водата. Тук стана като някакъв турнир. Така. Чакай сега. Запечатвам. Запечатвам подводно. Мисля паралелно. О, защо? Не, тише, не искам да умирам. Е, тук е черепа. Взе го. И сега какво? Трепери ме. Трябва да го спасим. Изпуснах го. Значи тол тела си замина. Е, мен ме глична и ме разпалва. Аз съм в потънал в нищото. В безкрая. И те мизерници, играчите, вместо да стрелят... Аскеритите стрелят нас и ни стрелят три кораба. Еми, искат да убиват. Ще съмре подводно.
Какви статко тупо! Русалката ме, спалнах се при русалката. Е, тук сме на някакъв остров. Тук. Черепа, ти си го дропнал. Еми да, той ми свърча от ръката. Какво правим? Търси го. Как го търсиш, отиш? Защото без него не мога да завършим това. Да бе, ма... Ние сме на някакво... А ти там ли си още? Където стана купона? Тебе респауна там. А тебе те респауна там? Да. А, аз съм при кораб. Добре, чакай сега, ние къде бяхме? Нали, черепа не е в тебе. Малко пост. Не е при мене, не. Чай да прибера всичко. Не, нямам аз. Не мога, не е. Защото не мога да го намеря. Чакай се. Трябва да отида, тръгна на South East. Идвам. Я провери долу на Voyage маста. Дали има активен... Чакай малко. Май намерих черепа. Намери ли? Да. Аз идвам да те взема. Ти не знаеш къде съм. Е, нали там където умряхме? Е, да, ма знаеш ли къде е на мапа? Еми да. Близко до... Това аутпост. Чай да видя, че само се въртим. Така, обръщаме. И тръгваме на South-East. Оп! Ето тук изправам. Идвам да те взема, тише! Са ще видим, бе? Ами следи, виж къде има буря. Дали се вижда? Ах и тази звукъл... Па как бъгва? Мисля, че отивам към аутпоста. Или това всъщност е Sea Dogs-а. Това е... Това е то Dagger Tooth Outpost. Поне аз така мисля. Не, Plunder Outpost, за него бяхме насочени. Така ли? Да. Ого, чакай. Чакай да го намеря тогава. Значи аз отивам съвсем друга посока. Чакай се. Его Plunder. Добре. Аз съм в Китай направо. Добре, тръгвам на юг. Отиваме на юг. Я видим компаса също ли натам ми показва. Всичко е точно. Идвам тише. Това при тебе ли? Кое? Черепа при тебе ли? Да. Намери го. А ти къде се намираш? На какво стоиш? Във водата ли си? Ами те се файтват с... Оглеждаш се във въздуха за облак във формата на кораб. Какво да се оглеждам? Има облак във формата на кораб. Чакай, аз имам много път до тебе, да знаеш само. Те и колите ме награбиха. А иначе аз съм в към облака за... във формата на кораб, ако това е. Чай, че решиш, че някакъв кракен има, а той е кракен Watch Tower. Добре, след 3-4 дни съм при тебе. И заради бурята, кептене, мога да се ориентирам.
Спокойно ти ще искам спокойствие, аз ще те намеря. Идвам да те прибера, приятелю. Така, сега сме в правилното посока. Да хапнем ли нещо? Едно нарче. Идеално. Цак. Добре. Добре, наближавам. Обаче не съм сигурен кой е. Наближаваш остров ли? Да. Ако не ме и седея колата до тогава. Няма, аз ще спася до 3-4 дни. Само на едно място има буря, така че ориентирай се към нея. Аз си по компаса гледам и на картата проверявам. Горе-долу съм в правилната посока. А не, чакай всъщност. Чакай, чакай, чакай. Да, горе долу. Да, където е маркера с червения череп. Да, да. Това е кораба. Там съм. Техния. Не ми то. Там съм аз някъде. Аз въпреки, че се отдалечих доста от тях. Действа. Вълните са направени много реалистично. Много е красиво някакси. Графиката е рисувана, пък нещата са някакви супер красиви. Така. Движи ме някъде на половината път съм. Още 3 дни ще до. Ето на в ляво тая високата острата скала, към нея отива е. Не, аз уж към нея отива. Край нея. Ти си към край нея? Да. Тоест ти си се доближил толкова много. Да. Или по-скоро си се отдалечил от тях толкова. Държа си 4 пъти. Ти си тишо пловеца, бе, бак. Аз опитвам да спася тол тело, защото трябва да го правим от начало. Добре, добре. Спасителя на приключението. Викаме на тишо вече. Само че ми пусна някаква драматична музика. Какво значи това? Да, да, това е заради евента с корабите, които ни генгбегнаха. Ага. Добре, ти тука ли си някъде при тази скала? Къде си ти? Отиди при нея, аз и сега също я стигам. Не знам ти от коя страна си, не мога да те видя от полето. Ча е леко завива. Добре, почти стигнах Кея, да. Долу на лаш докса. О, тук се появяват кораби. О, те нападат. Ча е? Добре, да, зад тях съм предполагам. В смисъл зад скалата. Прямо в твоята посока. Ама... се удалечаваш. Чакай. Аз завивам нещо. Оу, шит. Ще дропна черепа, ще го скрия и идвам. Аз стигнах Кея вече. Чакай. Аз правя маневр. Помощ! Така, сега ще изправиме. Добре. Така. Ето тук изправя. Сега.
Що не мога да използвам това, бе? Имам ли гюлет? Не. Идвам. Со. А ти си тука ли летиш? Да, да, аз скриха черепа, а сега отиваме да си го вземем. На острова ли е то? На кея е. Това. Това е... Тие са зад нас. Така казвам, но на компанията Sea Dog се казва, когато се занимава с... гащи. Които правиш в арената. Чакай, пръсна. Ще бягате, момчета. Ще бягате, защото съм паладял. А то тук има ли кей изобщо? То тук е много бурно морето. Тук си бе. Можеш ли само да видиш къде е Plunder Outpost-а? Да. Дали сме до него? Чакай. Не сме изобщо до него, имаме много път. Трябва на юг да тръгнем. Добре, тук е. На юг, след това. Това тук ли? Да. Мале ми, по приключение ми. Спасен е Толтела. Слай го в кораба. Аз ще хапна един нар за успокоение. Искаш ли малко мегалодонско? Виж къде е, на юг. Да. Как го въртиш това, бе? Какво стана, бе? Пак ли ни стрелят от някъде? Запалиха. О, обаче изпуснах кораба аз. Нищо, то ще се появи русалка. А, ти си паднал? Да, нищо. Нали ще се появи русалка? Да. Аз влезнах да се изгася. Ще се запалихме. Ама то вътре в кораба имаше вода. Къде има вода в кора? Еми той да е пробойна и... Така ли, аз не видях. Не, може, не знам. Хоцето се метна като риба. Аз даже мислех, че си изпрял и затова. Но нищо да е. Сега с русалката тук ще се гушнем. Тя е малко... странна. Даже е мъжка русалка. Русал. Русал. Къде гори, бе? Какво гори, бе? Ми чувах огън, ама... пра. Чакай, бе, какво правя? Аз тая кофа си я държа пълна в джоба ли, какво? А някъде има пробойна, бе. Да. Я да видим къде е обаче. Къде има пробойна? Не, дъжда просто пълни кораба. Ма много е такъв то дъжд, бе, бак. Е проливен. Стабилен е дъжда. Добре, я. Идеме още път. Внимай тук, че... това трябва да го заобиколиме според мен. Колко? Петър, извити, здравей.
С такива русалки по-добре да не се гушкам, баци. Ама и ти си прав. Това беше русал, освен това. Както решихме. Тук се едно прелетя папагала. Тук според мен още ще трябва да завиваме. Не, направо сме само. Тия Snake Islands. Не, не, говоря за... Да, знам, че сме направо, ама да заобиколим тия острови. Има пролука по принцип. Мама, има пролука, да. Благодаря на Идз Добрин и на Коко 48 за хостовете. Добре дошли на всички зрители от техните стримове. Приключваме тук с Тишо едно много вълнуващо приключение. И след това сигурно има ще бягам. Финал, а то стана... Дискотека. Много добре, много добре стана. То поне нямаше кой знае какъв полут за губене. Обаче като минеш форт и след това ти дойдат в гръб, да знаеш, че е много забавно. И има такива, дето сникват, идват тайно на форта, чакат да го приключиш и скампват. Богато лежи на земята. Чулта, и като качваш бомбата и те снайпват, взривяват всичко, потъваш, разпамваш се, а те си идват с кораба и прибират всичко и... Чиста работа. Чиста работа. Добре. Добре сме тук. Ти сме готови. Има някакъв кораб в далечината между другото. Да, да, плеер съм. Ето нас просто ни трябва да дадем черепа на мадам Оливия. Да, да. На магиосниците. Ето... Покръква. Няма лошо. В някакви такива специални шишенца. Два часа джиткаме Мариански. Ма преминахме през някакви нечувани приключения. Загубихме си лута, обаче важното е, че ще запълниме квест. Защото тук е черепа на Бриги. Бригзи. Тя е жена пират. Капитан. Да, всъщност то нейния. Тя е посещавала този остров, който, към който сме се устремили. Обаче не иска да ни даде камъните, които ни трябват. Ни трябва малко по-насилствен път. Си ги вземем. Адското. Ще стигнахме и то ще стигнем точно на Кея. Не взема и черепа. Ти ли ще паркираш? Да, да. Добре. Е, така иначе спираме тук, така че няма значение. Мога да дам да го подуши. Ако искаш, мога да акустираме на острова. Спирай секс. Не по този начин, но... И аз щупвам крака. Чакай се. Къде беше тази дама? Винаги. А, е тук ли? Да. Е как ми... Така. Те са винаги наредени. Защо не видях вход? Тази жена, ако знае какви неща минахме. Много епично е. The missing pieces should lie somewhere within her recollection. But be warned, such visions are not always easy to interpret. Тя с някаква магическа лула. Тук нещата са много скандални.
Какво вече не ти трябва? Тя сама каквото и трябва. Таша, a girl in a tavern, staring in awe as the firelight flickers and great tales are told. Suds, a dear friend who threads his way across the wildest oceans by the light of the stars. Salty, trembling before a blade, revealing the lair of a trickster. Wild Rose, true love, shining like a beacon that calls across the waves. Fate has bound you to meet with these wanderers, for they alone know of the precious stones you seek. I can offer you nothing more than my gratitude. Варянски утре, най-вероятно. That you have the strength to reach the shores of gold. Farewell. Ей, майко! The Cursed Rogue ни даде 8000 лева. Приключихме машини, поредното приключение. Това беше доста забъркано, особено с Тишо, като ни нападнаха и ни поддуха и после Тишо спаси черепа. Срещахме се... Абе, някаква лудница. О, и някакъв нова шпага ми даде. В следващото отео ще трябва да разгадаваме детски рисунки, само това ще... С това ли ще тизнеш? Да. Я чакай да видя аз... Записки на дете ще трябва да разшифроваме. Много яко. Така, я чакай сега, миналия път... Не сме си сложили брадата. А, така, сега вече сме си с брадата. Я да видя аз някакви... Някакви дрехи имаме ли тук? Не. Я да видя при това продавач. Чом става нещо? Как си, приятели? Не дрес. Джакет. Това е готино, ме. Това е доста... А това е пак тоя краулър. Аз мине се мине и си харесвам тоя Ocean Crawler. Тие са... Аз имам нищо, че имам 51 хиляди. Тие ми се струват скъпички. Това може би трябва да го анлокнем. Това е готино. Това е доста готино. Ще го анлокнем. Добре, машини! Това ще бъде всичко за това приключение. Надявам се, че сте забавлявали с мен и с Тишо. Ако е така, не забравяйте да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И ще се видим скоро в следващият епизод на Sea of Thieves, в който, както Тишо ви подсказва, ще разгадаваме някакви детски рисунки. Чао-чао от нас! Всичко най-хубаво, машини! Чао! Чао-чао!